Здравейте, приятели! Добре дошли на моя канал. Казвам се Светлана и днес ще ви кажа седмичната прогноза за седмицата 20-26 май. Наистина една прекрасна седмица предстои, така че останете до края, вижте видеото, вижте и за вашата зодия какво ви очаква през новата седмица. Наистина събитията, които ще се случат сега, ще имат отражение в следващата една година. Така че вижте за какво става въпрос. Който иска индивидуална работа с мен, може, разбира се, да се свържете долу към описанието на видеото. Има информация как може да ме намерите. Имам и фейсбук страница, така че който иска, може да ме потърси и да видим с какво можем да му бъдем полезни. Сега да ви кажа през новата седмица какви важни събития ще се случат. Едно от които е, че Слънцето променя знака си. То влиза в Близнаци от понеделник, така че така всички ние като цяло Слънцето в Близнаци повишава комуникацията, защото знаете, Близнаците са много комуникативен знак, много изключително добър период за създаване на връзки, контакти, нови запознанства. Също така, който иска в личен план така да намери повече приятели, любов или пък повече така контакти да създаде, също е много добър период за писане, за изпращане на вашето послание към хората, за публикуване също така много добър период, за нов бизнес много добър период, за маркетинг, за продажби, за реклама, търговия. Изобщо всички тези дейности, свързани по някакъв начин с рекламиране, наистина с комуникация, с изразяване, те ще бъдат актуални, те ще имат голям успех, защото Слънцето е в този въздушен знак Близнаци, изключително много комуникативен. Честит рожден ден на всички близнаци, на които сега им предстои да имат рожден ден. Пожелавам им всичко най-хубаво. Така че и за всички останали наистина един прекрасен период за себеизразяване и за търсене на нови запознанства, и който има бизнес, ако имате фейсбук страничка, примерно, или някакъв друг онлайн бизнес, също може да се възползвате и така по-активно, или консултирате хора. Изобщо какъвто и да е бизнес така да имате, може да се възползвате така по-ярко да имате присъствие в пространството и хората да се запознаят с вас и да ви намерят. В среда и четвъртък тази седмица е много добър период за инвестиции, също така за управяне на наследства, за работа също така с чужди пари, взимане на взаеми също така, който има такива намерения, може да се възползвате. На 23 ще има пълнолуние в знака Стрелец в четвъртък. Пълнолунието като цяло някой път носи известно напрежение. Тук напрежението ще е между така, кое е истина, кое е лъжа, така да намерим истината в цялата тази среда или във всичко тази информация, която ни залива, защото Слънце в Близнаци, той наистина ще ни залее със страшно много информация ще има около нас, така че да оценим кое наистина е истината в целият този поток информационен. Добре е да се пазим от конфликти с семейството и с партньора, най-вече в личен план конфликти. Останете верни на себе си. Също така, ако вашия партньор обаче има нужда от вашата подкрепа, от вашата грижа,
от вашата помощ, също е добре така да му се претечете на помощ. Това е заради аспектите, които всъщност това пълнолуние образува. Точно това пълнолуние образува. Иначе Стрелеца, пълнолунието в Стрелец ще ни донесе много нови послания, както казах, и по някакъв начин всеки един от нас ще ни направим по-мъдри. Може да имаме някои така прозрения лично за нас самите, може от информацията, която всъщност съберем, но ще ни даде повече мъдрост и така по-добре ще видим истинската картина на нещата. Също така това пълнолуние е добър момент и за трансформация, за промяна, защото наистина информацията, която получаваме, тя ще ни промени по някакъв начин и може да даде и нова посока в нашия живот за някой от нас. Или пък ще промени нашето мислене по някакъв начин, ще стигнем до някакви по-дълбоки изводи. Може да имаме и така по-ярки сънища, може някой от нас, който следят, да има така знаци, послания от Вселената. Както казахте, може да са във вид на сънища, може да са предмети, може да е нещо друго, което зависи кой как получава и дали получава послания или дали вижда знаците, които получава от Вселената. Може да получим и по-голяма яснота относно връзки, взаимоотношения в нашия живот. На 23 в четвъртък също така Венера ще смени своя знак и до 17 юни. Тя ще е в знака Близнаци, също като Слънцето. Така че наистина е един много добър период за Близнаците. Аз ще кажа и за Юпитер, след това ще влезе и в Близнаци, пък за една година, защото така е по-отдалечена планета. Но Слънцето за един месец, Венера за един месец, Близнаци, Юпитер също влиза в Близнаци, първите градуси. Така че наистина тази седмица бих казала, че е седмицата, да не кажа и месеца на Близнаците, защото ще имаме така Слънце, Венера, Юпитер във вашата зодия. За Венера в Близнаци тя е добър момент така да оправим отношенията си с нашите роднини, с нашите близки, с нашите партньори. Много добър момент за това, така да получим някакво компромиси, ако трябва да направим, ако трябва да подадем ръка, ако трябва да изясним нещо, което не е наред. Е много добър също братя, сестри, съседи, съквартиранти, ако имаме някакви така търкания и неизяснени въпроси, е много добър момент сега с Венера в Близнаци да имате един месец, всъщност да оправите тези, почти един месец, да оправите тези взаимоотношения. Добър момент също така Венера в Близнаци за бизнес, за реклама, да станем по-общителни, да намираме повече приятели, да намираме и любовта в социалните мрежи, да намираме и така съмишленици и хора, с които така ни е приятно да общуваме. Това може, освен в личен план партньори, това може да са и бизнес партньори, които по някакъв начин така да създадем наистина много добри проекти с тези хора. Венера е планетата и на финансите, така че може да създадем така наистина съдружия. Може да подпишем и много договори, също подходящ момент за това, бизнеси, проекти, които да ни донесат и финансови постъпления. Освен в личен план да си оправим взаимоотношенията, действайте така и на работен план, да може да създадете наистина контакти, които пък да са ви от полза по някакъв начин. В събота на 25 Юпитер и той ще влезе в, както казах, в зодия Близнаци и ще седи там цяла една година до другата година, юни месец, което наистина е един доста дълъг период. Така че планетата на късмета ще е в зодия Близнаци, така че близнаците наистина в този период може да усетят така, че късмета е с тях и вече зависи от
там аспекти, които се образуват, но като цяло един прекрасен период за близнаците и за въздушните зодии като цяло ще Юпитер в близнаци. Но бъдете внимателни все пак, защото Юпитер не се чувства прекрасно в този знак. Така, т.е. в иззнание в този знак, така че няма да може да прояви така пълния си потенциал, за съжаление, но все пак Юпитер е така доста силна планета, така че ще донесе много късмет, много успех на всички нас, както казах, най-вече за близнаците и въздушните зодии. Ще имаме повече възможности за пътуване, за комуникация, за бизнес. Това, което ви казах за Слънцето в близнаци, важи и в пълна сила тук. За бизнес, за реклама, за търговия, за сделки, за договори, подписване на договори, за общуване, за, както казах, за писане, за публикуване, за така може да ни хрумнат някои гениални идеи, тъй като въздушният знак близнаци, той наистина близнаците славят с бързото си мислене. Така изключително така интелектуален знак. Така че Юпитер в близнаци наистина ще ни донесе много нови идеи, прозрения, много гениални така мисли, които можем да сътворим в реалност. Също може да подобрим за тези от нас, които така имат нужда, пък и за тези, които така и добре се справят, но ще подобри нашите комуникативни умения, начина ни на общуване. Може да научим и нов език също така. Може да се свържим с хора от чужбина. Може да направим сделки с чужбина. Може да пътуваме също така в чужбина. Може да се запознаем с чужденци или да се запознаем с някаква друга култура. Това също е така тема на Юпитер в близнаци. Както казах, бизнес, любов с чужденец или с чужбина, пътуване. Това са всички теми, наистина, пътуване, комуникация, логистика, това са всичките писане, общуване, това са всичките теми на Юпитер близнаци, така че в тази сфера наистина хората, които се занимават с търговия, с сделки, с договори, така ще имат много голям успех. И на 25 също в събота е добър период за терапия, за двойки, за така партньори, които така имат нужда да оправят техните взаимоотношения, така че в събота и неделя добър период може да потърсите така терапевт, който да ви помогне или пък вие самите така да си изговорите нещата, така че да подобрите вашите отношения. За тези, които са необвързани, пък може да се появи така човек, с който така да имат по-сериозна връзка и с който да имат по-сериозни отношения. Добър период и за развиване на вашите таланти, които имате, които сте позабравили, може би от вашето детство, неща, които така да развивате и да проявите тепърва вашите таланти и вашите способности. Така че действайте, мили хора. За накрая така си оставя малко време за актуалните новини тази седмица. Може би много от вас така някои са гледали, други не са гледали това актуално предаване Аркенът. Сега аз няма да коментирам кой как постъпил, защо постъпил и така нататък. Но пък тъй като така актуалният Аркен сега Алекс, той е в Водолей, една наистина прекрасна зодия, която обаче кара хората да са много непредсказуеми, така да излизат извън рамките, да действат както те смятат за добре, без да се интересуват от чуждото мнение
и такива хора носят доста изненади. Така че Але като един типичен водолей, той наистина действа така нетипично, ексцентрично, просто следва своите пориви, своето мнение, действа така наистина по-различно, по-странно, наистина неочаквано, изненадващо за повечето хора, но той така го усеща и така го върши. Така че, но пък това е един добър маркетинг трик за предаването, тъй като виждате колко така много се говори за това предаване и за всичко, което се случва. То потига и много социални въпроси. Нали, за двете претендентки те приличаха си по някои неща, по други се различаваха, намеси се, нали, там и майката на Ергенът. Така че наистина това е една добра реклама според мен за предаването и за всичко, което се случва. Але като един наистина типичен водолей, той просто изненадва хората с нетипичните си решения, които избира, така че всичко е нормално. Важното е да се забавляваме. Все пак това е едно наистина телевизионно предаване, едно реалити. Всичко си има и все пак и сценарий. Всичко там е договорено с продуценти, с продукция и така нататък. Така че, но все пак, както казах, едно интересно, така, интересно е темите, които се подигат, които са наистина актуални въпроси, които са и от реалния живот. Това е от мен. Сега вижте за вашата зодия. Ако знаете вашия асцендент и луна, също за тях може да видите в кой знак са, така че освен за зодията си и за тези два знака също може да погледнете, за да добиете пълна представа за това, което ви предстои през новата седмица. Който иска така за астрологията да му бъде полезна по някакъв начин, може да се свържете с мен. Астрологията може да бъде много полезна в личен план, примерно ако искате да изберете подходяща дата, примерно предстои ви операция някаква планувана, или ви предстои така нещо да ходите на зъболекар, да вадите зъб, примерно, предстои ви да отворите нова фирма, или пък предстои ви раждане с секцио. Това са наистина едни, или сватба, примерно, кръщене. Това са наистина едни много специални дати, които може да се възползвате от астрологията и да ги подберете по най-добрия начин, за да могат нещата да се случат наистина гладко и безпроблемно и после да няма усложнения, повторения, защото много хора така не се допитват, правят там, когато има свободна дата, лекаря, не се допитват и понякога не избират правилния момент да се случи нещо и след това съответно нещата могат да имат така някакви последици нежелателни или да се проточи така нещо във времето като лечение или като подобрение на състоянието, примерно когато става въпрос за здравето. Така че използвайте астрологията, за това е тя, не само да гледаме какво ще ни се случи днеска, а да подберем и най-подходящия момент за важни, примерно за нас, събития. Така че успешна седмица ви пожелавам и вижте за вашата зодия какво предстои. За огните през новата седмица, Слънцето понеделник ще смени своя знак, ще влезе в Близнаци, във вашия трети дом. Така че ще получите много покани за излизане, за приятелство. Вашата популярност ще се увеличи. Добър период да рекламирате себе си, да проявите себе си, да изявите себе си, да рекламирате вашия бизнес,
да правите така постове в социалните мрежи, ако бизнеса ви е свързан с това нещо, но просто да направите така, че вашия бизнес така да получи повече реклама, повече популярност и съответно повече поръчки. Търсете и така контакти с партньори, а, потенциални клиенти, съдружници. Така създавайте връзки и, както казах, изявявайте себе си. Във вторник е добре да подбирате внимателно битките, в които участвате, защото може да има известни конфликти при вас, породени от грешки в комуникацията, от неразбирателства, които могат да се появят. Така че внимавайте, обяснявайте, не бързайте да влизате в някакви спорове. В сряда може да има така, като цяло, взаимоотношенията ще са по-добри за вас в сряда, от гледна точка на недоразумения, но може да има известно напрежение в работа, така неочаквани проблеми, които няма да е нещо, кой знае какво, но ще изисква вашето внимание и така вашата работа по въпроса. В четвъртък ни очакват две важни събития. Едното е пълнолунието в Стрелец, което ще се падне във вашия 9-ти дом. Така че внимавайте, ако пътувате, примерно, внимавайте този ден, ако се явявате на изпит, ако имате някакви важни така събития. Този ден и Венера ще влезе в Близнаци и във вашия 3-ти дом. Така че всичко, каквото казах за Слънцето в 3-ти дом, всичко важи тук и за пълна сила. Следващия един месец подходящ период за реклама, за продажби, за бизнес, за комуникация. Така за да изявите себе си и да търсите нови контакти. В петък и така може да има известни предизвикателства пред вас, макар че ще сте пълни с вяра и оптимизъм, но съдбата ще ви предостави известни предизвикателства, с които трябва да се справите. И през уикенда, в събота, Юпитер също влиза в 3-ти дом, във вашия 3-ти дом, така че всичко, каквото казах за Слънцето, за Венера в Близнаци, Юпитер също влиза в Близнаци във вашия 3-ти дом. Така че предстои ви една година за вас, овни, пълна с много така комуникация, с много общуване, с много приятели, с пътувания също така, с много контакти, създаване на много контакти, с приятелства. Някои от вас могат да срещнат, които са сами, могат да срещнат и така любовен партньор. Също така много добър период за бизнес, така сключване на договори, търсене на бизнес партньори, клиенти, за писане, за публикуване, за изява, правене на видеа. Изобщо един наистина прекрасен период за вас, за учене, също така за учене на чужди езици, курсове, който иска някой може да запише, да се развива. Така че овни наистина един много, много прекрасен период. Дават ви се много нови възможности. Така че възползвайте се, може да оправите взаимоотношенията с хора, така, с които имате известни търкани, известни проблеми. Първ период да оправите и там взаимоотношенията и всичко комуникацията да е гладка и да няма недоразумения. Хубава седмица ни. За Телеца през новата седмица Слънцето, в понеделник Слънцето ще влезе във вашия 2-ти дом, свързан с финансите, с парите. Така че следващия един месец вас ще ви вълнуват именно тези теми, свързани с пари, с финанси. Може да имате така и постъпления, бонуси, така неочаквано да спечелите пари от тотото, примерно някой така да си върне заем, който има да ви връща.
Може да намерите нов начин да изкарвате пари, да изкарате доходи, да препечелите по някакъв начин повече пари. Може и да закупите някакъв имот, също така нещо, пак така свързано с пари. Може и някакви финансови сделки, да направите инвестиции, може да направите изобщо така финансите, парите ще е тема, която ще ви вълнува. Може и някой от вас пък заем да вземат. Изобщо финансите ще е тема, която ще ви вълнува следващия един месец. Във вторник вижте къде трябва да се направят при вас промени, от какво трябва да се освободите, какво вече не ви е нужно, какво трябва да промените, за да може нещата да се случват още по-добре. В сряда може да очаквате известни изненади в личен план, също и в сряда ще разрешавате финансови въпроси. В четвъртък предстоят две важни събития. Едното е пълнолунието в Стрелец във вашия 8 дом, което ще ви донесе много промени. Може като мислене, като някаква такава вътрешна трансформация, просто от информацията или от обстоятелствата, които се случват, или от нещата, които ще разберете, просто да има някаква такава трансформация при вас. Някои от вас могат да вземат и така заем. Говорихме за финансите. На някой може да му върнат пари, на някой може да вземе пари, или пък да получи неочаквана печалба, или пък друг да има неочаквани разходи, но нещата ще се въртят в тази сфера като цяло. Венера също така в четвъртък Венера влиза и във вашия втори финансов дом, както казах, както и Слънцето. Така че следващия месец парите, финансите ще са тема, която ще ви вълнува. Може да имате постъпления, нови договори да подпишете, или по-добро заплащане, да увеличат заплатата, да получите бонус по някакъв начин. Може да също така да печелите пари, да помислите как може да печелите пари от вашите таланти, от вашия потенциал, да помислите и за вашите ценности, какво е важно за вас, вашите приоритети. В петък ще е необходима повече лична дисциплина при вас и да направите необходимите промени там, където трябва да се случат тези промени. И през уикенда Юпитер и той влиза във вашия втори дом, освен Слънцето и Венера. Той влиза във вашия втори дом за цяла една година. Така че наистина следващата година това ще е тема номер 1 за вас. Може да увеличите постъпленията по някакъв начин, да създадете повече контакти, повече договори, така с повече клиенти, да увеличат вашето заплащане, да получавате бонуси. Юпитер във втори дом наистина носи късмет, свързан с парите по някакъв начин, с финансите. Също така може да печелите пари от вашите таланти. Така че действайте, драги телци, късмета е с вас, може да пуснете и тото. Така че късмета е с вас, действайте. Пожелавам ви наистина много нови финансови постъпления. Хубава седмица! За близнаците наистина предстои един много хубав период, защото Слънцето ще влезе във вашия знак Близнаци, във вашия първи дом. Наистина, така че вие ще блестите с цялата сила, с цялата енергия, която дава Слънцето, защото той е във вашия знак. Така че ще ви даде много нови възможности и много така светлина, много чар, много красота, много излъчване, много късмет, много успех. Така че възползвайте се, близнаци, по най-добрия начин. Честит рожден ден на всички хора от зодия Близнаци, които им предстои следващия един месец да имат рожден ден. Във вторник ще сте малко по-неорганизирани, драги близнаци, малко по-стресирани, но вие ще се справите, защото сте много адаптивни и много бързо мислите и много добре
се справяте в в променящи се ситуации. В сряда наистина ще има една доста голяма промяна при вас. В някой добре е да пуснат това, което вече не им трябва и от което трябва да се освободят. В четвъртък предстоят две важни събития. Едното е пълнолунието в Стрелец, във вашия противоположен знак. Така че това пълнолуние във вашия седми дом, което ще донесе така напрежение, свързано с партньорствата, които имате в личен и професионален план, в брака, във връзките, които имате, така може да има известно напрежение. А Венера също така в четвъртък ще влезе във вашия знак, така че любовта, парите ще са с вас, Слънцето също е с вас, близнаци. Така че ще получите много признания, проявете вашите уникални таланти, може да откриете себе си, да подобрите вашия имидж, вашето представяне пред хората, пред обществото, може нови бизнес отношения, които да ви донесат повече пари. Някои от вас могат да срещнат и любовта. Като цяло ще имате така повече чар, повече излъчване, защото Венера е във вашия знак и Слънцето, така че наистина ще блестите по най-добрия начин. В петък ще решавате лични въпроси, а през уикенда Юпитер също влиза във вашия знак за цяла една година. Близнаци, късметлийската планета Юпитер във вашия знак, така че наистина една година изпълнена с... Това е вашата година, изпълнена с много късмет, много нови възможности, нови финансови постъпления, нови договори, нови клиенти, нова любов за тези, които търсят. Или пък за някой може да означава и брак, може да означава и задълбочаване на взаимоотношенията. Така че късмет е с вас по всички параметри, близнаци, така че възползвайте се максимално от този период. Хубава седмица. За раците, понеделник, Слънцето влиза в техния 12-ти дом, дома на освобождаването, напускането, това, което вече не е за тях, което трябва да се махне. Завръщане, това е период следващия един месец за вас, преди рождения ви ден, да си направите един анализ на изминалата година, една ретроспекция, какво се случи, какво трябва да се промени, какво не е за мен, от какво трябва да се освободя, какво трябва да променя, за да може, когато започне вашия рожден ден, вие да сте се освободили от всичко, което не ви трябва и да започнете така на чисто, наново и да имате наистина една много така прекрасна нова година за вас в личен план. Така че върнете се назад в миналото. Това следващия един месец е подходящ за това, във вашите спомени. И вижте колко много израснахте, колко много неща ви се случиха, колко много неща се подобриха. И вижте какво вашето мислене или във вашия живот. Може да са като хора, може да са като предмети, може да е работа, може да е връзки, взаимоотношения. Вижте какво във вашия живот вече не ви трябва, за какво вече сте на друга вълна и къде трябва да продължите напред. Във вторник избягвайте конфликтите, ще имате така леко раздразнения. В сряда пуснете това, което вече не ви трябва, както казах, и продължете напред. В четвъртък ще имате две важни събития. Едното е пълнолунието в Стрелец, който се пада във вашия шести дом, така че може да имате напрежение в работата или нещо свързано с нещо здравословно, на което така да му обърнете внимание, но може да има известни проблеми във вашата рутина ежедневна, която имате или на работното място. В четвъртък Венера също ще влезе във вашия 12-ти дом. Това ще повиши вашата интуиция, вашето въображение, вашата креативност. Добър период за тези, които се занимават така с йога, с медитация, с езотерика. Добър период за терапия, ако искате да направите така да се консултирате с психотерапевт, примерно, ако има нужда вашите взаимоотношения, вашата връзка, вашия брак, така за
да се подобрят отношенията. Там може да се консултирате и с специалист. Може да изследвате и да влезете така по-навътре раци във вашия вътрешен свят, да се свържете с вашата душа, да видите тя какво иска, на какво, в какъв момент е, какво й предстои, какво желае. Може да останете и малко насаме със себе си, може да помедитирате, да направите духовни практики, духовни ритуали, които да ви помогнат на вас самите да се освободите и да направите най-правилните избори. В петък ще сте доста ефективни и продуктивни. Това ще направи добро впечатление. Ще направите добро впечатление в офиса. През уикенда Юпитер също влиза във вашия 12-ти дом. Така че следващата една година наистина е един период на ретроспекция, връщане назад в миналото, да направите някои промени, да се освободите това, което вече не ви трябва. Добър период е да се обърнете към духовното, така да потърсите духовни учители, примерно, и духовни практики, да се занимавате, както казах, нещо с медитация, с йога или други ритуали, нещо, което да ви помогне. Ще се увеличи и вашата креативност. Хората, които имат таланти, свързани с изкуството, също е много добър период така да ги проявят. Вашата интуиция ще се повиши, вашето въображение, творческата ви нагласа. Дори да нямате чак такива големи таланти, свързани с творчеството, но все пак вашата креативност ще се повиши. Така че наистина един добър период, малко дори да останете насаме със себе си, да си отпуснете, да си почините, да помислите върху някои важни неща във вашия живот. Хубава седмица, раци! За лъвовете, Слънцето следващата седмица ще влезе във вашия 11-ти дом. 11-ти дом е свързан с приятелите, с групите, с обществата, в които участвате, в групите, в които членувате, в общности, които сте член. Така че следващия един месец това ще е на преден план. Може да срещнете много нови приятелства, организации, в които да участвате, големи организации. Може да срещнете много съмишленици, които да създадете наистина нови контакти, нови проекти. Може да създадете в някакви общества да ви поканят да членувате. Така че ще имат много нови запознанства, много ново общуване, нови приятелства, много приятни моменти. Във вторник ще има известно напрежение при вас, лъвове, но ще се справите. В сряда може да сте разочаровани по някакъв начин от нещо, което не се случва по начина, по който вие искате, но това ще са краткотрайни такива проблеми. В четвъртък ще имаме пълнолуние и Венера сменя своя знак. Пълнолунието във вашия 5-ти дом, което ще ви донесе напрежение в личен план, в любовната сфера, а Венера в 11-ти дом ще ви донесе много нови приятели, нови групи, нови организации, които да членувате. Интерес може да имате също така към изкуството, към поезията, към творчеството, а може и да започнете да използвате нови технологии във вашия живот. В петък, лъвове, ще се чувствате много вдъхновени, мотивирани, така че може наистина Петък ще е един наистина прекрасен ден за вас, за нови идеи, които да реализирате. И през уикенда Юпитер също влиза във вашия 11-ти дом, така че в следващата една година ви очакват много нови приятелства, запознанства, общуване. Както казах, и новите технологии също по-активно ще навлязат във вашия живот. Така че нови групи, нови общности, може да смените и работата, да отидете в по-голяма компания, примерно да работите. Може да ви извикат някъде. Както казах, да срещнете и съмишленици, с които да създадете нови проекти.
Така че наистина един прекрасен период за вас, лъвове. Използвайте го по най-добрия начин. Хубава седмица! За девите през новата седмица Слънцето ще влезе в вашия 10-ти дом, свързан с работата, с кариерата, така че там ще имате през новата седмица и през целия нов месец голям успех. Ще се подобри вашата репутация, ще разширите вашия бизнес, може да получите някой от вас повишение или пък дори просто да бъдат забелязани така положително, да бъдат забелязани от шефовете и така да имат увеличение на заплатата или повишение, примерно, или, както казах, разрастване на бизнеса. Като цяло 10-ти дом наистина ви носи много късмет, свързан с работата, с кариерата. Във вторник ще имате много силна интуиция, така че слушайте се в нея. В сряда нека фокуса при вас да е върху дългосрочните цели, които имате. В четвъртък ще имаме две важни събития. Едно от тях е пълнолунието в 4-ти дом. То се пада в дома на семейството, така че там може да има известно напрежение, свързано с роднини или пък с вашия дом, чисто така дома, в който живеете. Може да има там нещо, което ще трябва да му обърнете внимание. В четвъртък Венера също така влиза във вашия 10-ти дом. Пак казвам, свързано с работата, с кариерата, така че може да получите напредък в кариерата, повишение, разширение на бизнеса, нови клиенти, повече така финансови постъпления, по-добра репутация в бизнеса. Така че наистина един добър период за вас. Петък правете каквото смятате, че трябва да се прави, без да се интересувате от мнението на другите хора. И през уикенда Юпитер ще влезе във вашия 10-ти дом. Отново, така че свързан, пак казвам, с кариерата, с бизнеса, така че в следващата една година ще имате много голям успех, свързан с работата, с репутацията, с статуса ви в обществото. Повишение за някой, така може да ви направят шеф, така по-лидерски позиции и като цяло да има развитие вашата кариера и вашия бизнес, така че наистина много нови възможности ще има пред вас, деви. Хубава седмица! За везните в понеделник Слънцето ще влезе във вашия 9-ти дом, свързан с учене, с общуване, с нови умения, нови знания, разширение по някакъв начин и пътувания също така. Така че това ви предстои следващия един месец. Някои от вас ще пътуват, някои от вас ще учат, някои от вас ще така обърнат внимание на тяхното висше образование. Сега предстоят и балове, кандидатствания, така че за някои това ще е тема. Други ще разширят своите мирогледи, ще има така при тях наистина нови умения, нови знания, които ще трябва да придобият. С нови култури някои от вас могат така да се запознаят с чужденци, да общуват. Така че везни наистина един прекрасен период за вас. Във вторник избягвайте конфликтите, защото ще има напрежение, което по някакъв начин може така да ви се отрази негативно. В сряда също избягвайте импулсивните постъпки, мислете преди да правите нещо. В четвъртък ще имаме две важни събития. Едното е пълнолунието в Стрелец, във вашия 3-ти дом, така че може да има известно напрежение с близки, с роднини, братя и сестри, са квартиранти, съседи. В четвъртък също така Венера ще влезе във вашия 9-ти дом, Везни, така че може да подобрите отношенията с преподаватели, с учители, с ученици, с роднини, съседи, с квартиранти. Ще ви се даде тази възможност да подобрите там взаимоотношенията. Също така да създадете повече контакти така с колеги, с съученици,
с учители. Някои от вас могат да срещнат и така подходящите учители, които така да ги напътстват в живота. Те може да са и в личен план, така ментори, учители, така по хора, които примерно с повече опит и с повече знания, които да ви помогнат в живота. При други може да има и пътувания, а може да има и бизнес пътувания с цел, нали, някакъв бизнес, печалба, постъпления. В петък интуицията ще ви е силна, но може да имате известни разочарования, свързани с колегите. И през уикенда в събота Юпитер ще влезе и той във вашия 9-ти дом, заедно с Слънцето и Венера. Но докато Слънцето и Венера останат около 1 месец във вашия 9-ти дом, Юпитер ще остане цяла 1 година. Така че при вас наистина ще има едно разширение на мирогледа ви, на вашите способности, на вашите умения. При много от вас ще пътуват, при някои ще има контакти с чужденци, при други ще учат нови езици, примерно. При други пък така, както казах, ще срещнат учители, ментори, могат и да преподават, те самите да станат учители. Много истини ще стигнете, ще станете по-мъдри от цялата тази ситуация. Така че ще придобиете наистина нови знания, които ще ви качат нивото наистина и ще ви направят един по-добър и по-различен човек. Хубава седмица! За скорпионите през новата седмица Слънцето ще влезе във вашия 8-ми дом, дома на трансформацията, на промяната. Така че следващия един месец наистина при вас ще има промени. Те може да са и вътрешни тези промени във вашия вътрешен свят, но последствие тези промени да се отразят и на външния свят. Може да получите помощи от близки хора или от някой да ви даде пари на заем или да ви помогне по някакъв начин на вас. Може да е с пари, може да е със съвет, може да е с нещо друго, но да ви помогне в ситуации, които имате нужда. Но като цяло очаквайте такива ситуации, които ще ви променят по някакъв начин. Във вторник ще има, въпреки че ще сте в светлината на прожекторите скорпиони, може да имате известни проблеми, известно напрежение. В сряда бъдете отговорни и направете промените, които трябва да се случат във вашия живот. В четвъртък предстоят 2 важни събития. Едното е пълнолунието, което е във вашия 2-ри дом. Ще ви донесе известно напрежение, свързано с финансите. А Венера в 8-ми дом ще ви донесе много промени, много добър период за психотерапия, да отидете на консултации или във вашата двойка, ако има проблеми във вашите взаимоотношения, също много добър период да ги оправите, да потърсите помощ или вие самите да си изговорите разговорите, които трябва да се изговорят, така че нещата да се случат. Съвместни начинания, също така много добър период. Също така може да получите помощ, заеми или просто някой да ви помогне със съвет или по някакъв друг начин. В петък гледайте напред и не се връщайте назад. Юпитер ще влезе в събота във вашия 8-ми дом, който също ще ви донесе така доста промени във вашия живот ще настъпят, но всички промени ще са за добро. Така че доверете се на Вселената, доверете се на това, което тя ви предлага. Ще имате много нови възможности. Помощ ще ви бъде оказана, когато имате нужда от нея. Някои от вас могат да вземат заеми, които ще са успешни, които ще им свършат работа. Други може да получат пари от приятели. Може и наследства някои от вас да получат. Може да се занимавате или по някакъв начин да получите пари от застраховки, примерно.
така доста добре да ви изплатят нещата. От наследства също така да получите така добри пари, неочаквани. А, Както казах, с заеми също така, с чужди пари, ако работите в сферата на банкерството, примерно, на инвестиции също така може да направите, които ще са успешни по принцип. Пак зависи от различните транзити, от различните аспекти, защото една година е много дълъг период, но ще имате успех, скорпиони. Така че ви пожелавам една прекрасна седмица. Така, продължаваме с зодия Стрелец. Стрелец, в понеделник Слънцето ще влезе във вашия седми дом. Всъщност той е на противоположния за вас дом, знак Близнаци и съответно седми дом. Седми дом се свързва с партньорствата, стрелци, така че през новата седмица ще така имате и през целия месец, през който Слънцето е в знака Близнаци, така ще имате доста добри възможности, свързани с партньорства в личен и в професионален план. Някои може да срещнат любовта, други може да задълбочат отношенията си, тези, които са във връзка, може да задълбочат отношенията си с любимия човек като цяло и други пък да решат да сключат брак. Други може да срещнат интересни партньори в бизнеса, с които така да имат така добри проекти и съответно така успешни проекти, успешни бизнеси, което означава и повече постъпления съответно. Във вторник, стрелци, ще търсите перфектното, но за съжаление трудно ще го намерите. В сряда различни емоции ще ви възхлитат, очаквайте изненади. В четвъртък ще имате две така събития, които ще се случат. Едното е пълнолунието във вашия знак, което ще донесе наистина доста промени при вас самите, вашия имидж, вашата репутация, така вашето тяло и при вас самите наистина така доста силно ще го усетите това пълнолуние, като то носи известно напрежение, пълнолунията, и при вас, като във вашия знак, ще е доста силно, но ще донесе и някои промени и от някои неща ще трябва да се освободите и да се промените по някакъв начин. Също така в четвъртък Венера влиза във вашия седми дом, който е свързан с, пак казвам, с партньорствата, както и Слънцето вече ще е в този знак, в този дом. И знак съответно и Венера и тя влиза в Близнаци във вашия седми дом. Ще се наложи да направите някои компромиси, свързани с партньорствата. С някои хора може така да се помирите, да стигнете до някакво компромисно решение. Също е добър период, ако с някой сте в недобри отношения, също да търсите разбирателството, мира, хармонията във вашите отношения, да се разберете по някакъв начин. При други може да се случат нови партньорства, както казах, в личен и професионален план, но тъй като Венера е планетата на любовта, също в личен план хората, които търсят любов, може да я срещнат. В професионален план хората, които търсят съдружници, съмишленици, може да сключат и договори, преговори да има. Така че едни прекрасни планети са във вашия седми дом на партньорствата. Юпитер също се присъединява към тях в събота. Така че Юпитер ще остане във вашия седми дом цяла една година. Така че имате цяла една година наистина да намерите подходящи партньори в личен и професионален план. И някои от вас също могат да пътуват заради партньор или да срещат партньор в чужбина. Това също е възможно. Може да срещнете и партньори чужденци, както казах, в личен и в професионален план. Може да започнете работа в чужбина. Може да срещнете любовта в чужбина или в лицето на чужденец. Може да изучавате и чужди езици, и чужди култури, много да пътувате също така. Може да срещнете и чисто така приятели, чужденци.
Както казах, и в професионален план може да срещнете, да намерите повече работа в чужбина и да работите с чуждестранни компании или вие да работите в чуждестранна компания. Това също е възможно. И да намерите приятели съмисленици в лицето на чужденци, или хора, които живеят в чужбина. Очакват ви, разбира се, и пътувания, свързани с работа и с любов. В петък, драги стрелци, ще имате доста отговорности, които ще трябва да изпълните. За уикенда казах, Юпитер в вашия 7-ми дом, много нови партньорства, някои може да сключат и брак, някои може да задълбочат отношенията с любимия човек, а други може да срещнат любовта. Хубава седмица, стрелци! За Козирог през новата седмица Слънцето ще влезе във вашия 6-ти дом, свързан с работата, така че ви предстои един месец с работа, да обърнете внимание и на вашето здраве, защото човек трябва да е здрав, за да може да работи, за да може да живее, за да може да води един така нормален живот. Обърнете внимание на вашата ежедневна рутина, това, което правите, така че да можете като цяло да сте по-продуктивни и ефективни в вашата работа. Във вторник ще имате известни разочарования, козирози, свързани в социалната сфера. Т.е. с приятели, с хора, с които общувате, хора, с които така имате някакви социални взаимодействия. В сряда ще може да влезете може да подобрите навиците си, да помислите какво да подобрите във вашата работа, така че да станете по-ефективни. В четвъртък ще има две събития във вашия, ще има две събития. Едното е пълнолуние, другото е Венера, която сменя своя знак. Пълнолунието във вашия 12-ти дом, което означава, че вие ще трябва да се отървете от неща, които вече не са нужни във вашия живот и да си направите така анализ какво вече не е окей за вас. Венера в 6-ти дом също ще ви донесе много нова работа, нови проекти, може да подобрите отношения с колегите, също така с шефовите, да получите от увеличение на заплатата или увеличение на приходите. Може да добре е да обърнете внимание на хранителния си режим, на спорта, на ежедневието си, чисто така в личен план какво правите, а в професионален също така може да помислите да разкрасите офиса, работното място, ако работите от къщи, също така може да направите някои така естетически промени в вашата работна среда. В петък ще искате повече самота, повече уединение, повече така да помислите върху нещата. И през уикенда Юпитер ще влезе във вашия 6-ти дом, както Слънцето и Венера са вечер там. Така че през следващата една година, докато Юпитер във вашия 6-ти дом, очаквайте много нова работа, много нови възможности на работното място и също така възможности за подобряване на вашето здраве и ежедневна рутина, така че да имате наистина едно така добре да се чувствате в кожата си, но и да подобрите здравето си, да намалите килограмите си, който има нужда, който има излишни килограми, повече възможности за спорт, но както казах и повече работа, повече постъпления, повече добри възможности. Хубава седмица, козирози! Така, за водолеите през новата седмица Слънцето ще влезе във вашия 5-ти дом. 5-ти дом се свързва с любовта, с креативността, с творчеството, с децата, с хобитата, така че това ще е фокуса при вас следващия един месец. Във вторник, добре, водолей, да подобрите, да видите, да подбирате добре хората, с които общувате. Да видите за кои хора трябва да давате вашето време, вашата енергия и за кои не си струва. В сряда е време за себеизразяване, себепоказване,
да покажете вашите таланти, вашите възможности, вашия потенциал. В четвъртък Водолей ще имаме две събития. Важни, едното е пълнолунието в Стрелец, което се пада във вашия 11 дом. То е свързано така а, с различни така приятелства, може да има напрежение в тази сфера. Венера в пети дом ще ви донесе много така чар, много красота. Ще укрепите връзките си с вашите деца, ще укрепите вашите любовни, романтични взаимоотношения. При вас се очакват и много срещи, нови запознанства, така че едни наистина приятни моменти. При някои може и да срещнат любовта в следващия един месец. В петък очаквайте изненади и нови така връзки, нови контакти. През уикенда Юпитер влиза пак във вашия дом, той се присъединява към Венера и Слънцето във вашия пети дом, но Юпитер ще остане там в следващата една година, така че очаквайте много любов, много прекрасни моменти с любимите хора, бракове може да има, някои ще обърнат внимание на своите хобита, някои пък ще станат по-креативни, така по-творчески настроени, други пък за някои може да е бременност, за преминаване или повече така време с децата. Така че хубава седмица, Водолей. И за рибите, Слънцето при вас в понеделник, Слънцето ще влезе във вашия четвърти дом, свързан с семейството, с роднините, с дома като цяло, така че очаквайте в следващия един месец може да имате гости или вие да ходите на гости, може да имате различни подобрения, свързани с дома, може да имате така също помощ вие да оказвате, нали, вас да ви оказват от роднини. Може да укрепите и също така взаимоотношенията си с роднини, и така или да се свържете с роднини, които не сте чували от дълго време. Така, добър период също така и да оправите така взаимоотношения с вашето семейство, ако имате така проблеми в дома. Във вторник, риби, известни разочарования от това, че може да се опитвате да убедите другите в своята правота, вие да мислите, че сте прави, но другите да не са съгласни с вас и това може да ви донесе известно разочарование. В сряда следвайте вашата интуиция и знаците от Вселената. В четвъртък ще имаме две важни събития. Едното е пълнолунието във вашия 10-ти дом. Обърнете внимание тогава на вашата работа, на кариерата. Венера ще влезе също така, както Слънцето в вашия четвърти дом. Така че е добър период следващия един месец за обновяване интериора на жилището, за да откриете ваши таланти, които имате така наследствени от рода. Всеки има такива таланти. Така че това е един момент, в който с тези таланти вие може по някакъв начин да ги използвате, да ги вложите, да ги развиете и съответно да получавате доходи от това нещо. Може също така да заздравите и семейните връзки с хора, роднини, които имате така проблеми, известни търкания. Може да използвате момента така да подобрите взаимоотношенията си с тях. В петък обмислете как да продължите напред вашите бъдещи цели, вашите бъдещи амбиции и през уикенда Юпитер също се присъединява към вашия четвърти дом, там ще остане в следващата една година, така че в следващата една година, драги така риби, вие ще мислите доста за вашите така за семейството, за роднините, там ще има доста голямо развитие. За някой може и бременност, може и деца, внуци да се появят, т.е. да се увеличи така родата по някакъв начин.
Може някои от вас и да закупят и жилище, примерно, или да се разширят по някакъв начин, къща или двор, нещо, недвижим имот. Така че много нови възможности ще има при вас. Действайте смело и успеха е с вас. Хубава седмица, риби!